Днес станахме в 4 часа сутринта, за да посрещнем изгрева от върха на една от планините. Върнахме се доста рано до хотела. Търсихме за закуска, но повечето места за закуска бяха затворени. И решихме да направим нещо, което се каним от отдавна, откакто сме тук в Китай, да изпробваме китайски фастфуд. Или китайска бърза храна, нещо, което наподобява Макдоналдс или Бургер Кинг, но в китайски вариант, с китайски опаковки, с китайски питиета, китайски бургери. Сега ще ви покажа какво получава човек за 16 лева. Общо за 3 човека е порцията. Обръщам камерата, за да ви покажа. За 16 лева човек получава 3 бургера, едно цяло пиле, което е пиле на грил, с хрупкава коричка, 3 питиета, не знам какво е питието, някакво сокче, пилешки хрупкави хапки и картофки. Добър апетит, дано да е вкусно. Аз съм изумена от какво получава човек за толкова малко пари. До след малко.